Здравейте и добре дошли в новото ни видео, което ще бъде обзор на всички мои прочетени книги през лятото. Като този сезон съм решила да направя малка промяна, тъй като в предишните сезони прочитам каквото прочитам за 3 месеца от всеки сезон. Накрая сядам да говоря за книгите, но вече съм позабравила детайли. Даже се случи миналия сезон да забравя изобщо за какво става дума в някои книги, но бяха книги, които не ми харесаха. Но затова реших сега аз ще сядам и ще си записвам апдейта след всеки месец и накрая на сезона ще го направя в едно видео. Така че ще ме виждате в различни аутфити и така нататък, тъй като в момента обзора за месец юни го снимам в началото на юли, но ще го видите чак в септември. Нали? Септември, да, септември. Добре, да започваме с месец юни, тъй като не мога да ви кажа колко книги съм прочела през лятото, още не знам, нямам представа каква е статистиката, но знам каква е статистиката за месец юни. Да започваме. През месец юни прочетох 7 книги и отчасти това е благодарение на ридатона, който бях направила в моя Patreon, който беше 10-дневен ридатон, свързан с началото на лятото. И тогава така се стегнах и четях всеки ден по много, записвах видеа и така нататък. Така че това ми помогна да прочета повече книги, тъй като аз имам чувството, че максимума горе-долу средния ми е 6 книги, но с доста зор, като цяло чета между 4 и 5 книги. 7 книги за мен е много, но ми хареса как повече се съсредоточих върху четенето, наложих си го и видях, че мога. Просто трябва да имам дисциплината и видях, че мога да имам тази дисциплина, така че съм доволна. И от тези 7 книги, всъщност, нито една не е 5-звездна, като една всъщност потенциално в някакъв момент може да стане 5-звездна. Колкото повече мисля за нея, толкова повече може би става 5-звездна. 4,75 е за сега, но наистина има шанс да стане 5-звездна книга, но нямам нито една 5-звездна книга, но повечето книги са над 4 звезди, така че супер месец. И да започваме с книгите. Първата книга, която приключих е "Никога не ме лъжи" на Фрида Макфадън, която и тя ми беше част от книжния клуб. Книжния ми трилър клуб в Patreon. Беше книгата за месец май, но тъй като срещата ни, онлайн срещата ни, в която обсъждаме, беше чак през юни и аз съм я завършила през юни месец тази книга. И всъщност тук имаме една двойка, която си търси нова къща да си купи. Те са, мисля, че са новоженци. Да, женени са. И отиват на оглед на една къща, обаче когато отиват на този оглед, започва някаква снежна буря и всъщност те засядат в тази къща, не могат да си тръгнат и се налага там да преспят. Главната ни героиня, тъй като къщата е била на някаква психотерапевтка, която е изчезнала, не се знае дали е мъртва, но това се говори, има някакъв случай от преди няколко години и нашата главна героиня в някакъв момент намира записи на тази психотерапевтка, която е правила аудиозаписи на сеансите си със своите пациенти. И тя, тъй като трябва да убива времето, започва да ги прослушва и всъщност един от пациентите, които слуша, има нещо съмнително, зловещо. В самата къща, докато седат с нейния съпруг, стават някакви зловещи неща. Освен през погледа на тази героиня, имаме и през погледа на самата психотерапевтка няколко години по-рано, преди да изчезнете. Там проследяваме също самата история и как се завързват нещата. За мен беше много бързо се развиваше действието, беше интересно, беше малко на моменти гадно и зловещо, но мен беше интересно. Не е най-доброто нещо, очаквах тази книга да ми е вау. Просто ми хареса, доволна съм, но със сигурност имам забележки, не е доизпипана. Според мен има някои пропуски в построяването на историята, които в края някакси не звучат логично. Имаш въпроси, защото наистина не е логично, но всъщност на мен ми беше доста приятна книга и съм ми дала 4 звезди. Така, следващата книга, която прочетох е на вече моята любима авторка Елин Хилдебранд и това е "Хотел Нантакет". Това ми може би за сега най-любимата нейна книга, която съм чела. Тук имаме един хотел, който дълго време е стоял занемарен. Много хора са опитвали да го възродят, но все нещо се е случвало и се е проваляло. Има някакви слухове, че е обитаван от дух и така нататък. Но накрая един милиардер купува хотела и го възражда.
и ще отваря за новия сезон и си наема различни, наема си персонала и всъщност ние проследяваме историята на хотела и на персонала през целия летен сезон, през тези там 3-4 месеца, в който той му е най-силен сезон и даже, тъй като той предполагам не работи зимата, нямам представа, не помня т.е. Но проследяваме на всеки историята. И тук при Елин Хилдебранд имаме това, че действието се развива през всички гледни точки, всякакви гледни точки, включително на градските клюкари, на градския вестник, на полицаите, на който се сетите, имаме гледна точка тук, но според мен тя така ги прави, така ги свърза нещата, че не е объркващо, супер интересно е. Хем ти начешва крастата на любопитството на това да искаш да разбереш клюките и интригите около хората, но всъщност тази книга, колкото е леко лятно четиво и нейните книги така да са леки летни четива, всъщност си имат и своята сериозност, дълбочина да кажем, но не е просто някакъв букучав роман за мен това. За мен е много интересно, като тук имаме паранормално, наистина имаме дух. Пише го отзад на анотацията, не е спойлер. За мен беше спойлер, когато четях, тъй като не бях прочела до края анотацията. Но всъщност имаме паранормалното и всъщност това паранормално беше много забавно. Много ми хареса. На моменти беше и трогателно, тъй като имахме някакви сериозни все пак теми, които се засягат, но ми беше много интересно да видя всички персонажи ден за ден, през какво минават, пред какво се изправят, пред собствените си, да речем, несигурности или това да се опитат да поправят свои предишни грешки, да намерят пъти в живота си. Хем е сериозно, хем е забавно, хем е леко. Много ми е любима тази книга и съм ми дала 4,5 звезди, като и за нея се чудех дали да не дам 5 звезди, но сега съм се спряла на 4,5. Следващата книга, която прочетох, беше една много приятна изненада, тъй като очаквах да ми хареса, да ми бъде интересно, да ми стане приятна, любима книга, но не очаквах толкова много да ми хареса и това е Щастие за начинаещи на Катрин Сентър. Тук слагам един дисклеймер, че тази книга ми е предоставена от самото издателство, така че не съм си я купила аз. Тази книга се влюбих в нея, влюбих се в авторката, веднага когато я затворих и я приключих. Излязох, отидох и си взех друга нейна книга, тъй като искам да продължа да я чета. Хареса ми, напомня ми не знам като какво, но ми напомня на Емили Хенри. Ако обичате стила на писане на Емили Хенри, и по-скоро не точно стила, но начинът по който тя подхожда към любовния жанр и към писането на книги в този жанр, това, че имаме първо диалози, там персонажи, проблемите им и задълбаваме повече в проблемите им, не е повърхностно, наистина ги разглеждаме и на фона на всичко това имаме и любовната история, любовния роман. Катрин Сентър според мен е за вас, като тук имаме една дама на 30 години някъде, която се е развела току-що, горе-долу, може би преди година, нещо такова, и търси себе си. Иска да намери отново себе си, пътя си, щастието и така нататък и се записва на един курс по оцеляване, 3-седмичен курс по оцеляване в планината, но се оказва, че на този курс ще бъде и най-добрият приятел на нейния по-малък брат. Нейният по-малък досаден брат с неговия досаден приятел. Този приятел ще бъде там. Те се познават, тя не го харесва, но се случва, че трябва да си общуват и се зараждат някакви неща, но освен, че имаме цялата драма около тяхната връзка, да го кажем, т.е. около техните отношения по-скоро, имаме и много сериозни неща. Дори имаме неща свързани с екологията, тъй като сме в планината и тук се засяга и темата с опазването на околната среда, с уважаването на уважението към майката природа по-скоро и такива неща. Но имаме как тя наистина се изправя пред различни предизвикателства и чисто физически, докато е на този курс по оцеляване, но и колкото физически, толкова емоционални, толкова духовни не бих казала, но емоционалните, психически, такива неща. Опитва се да си направи изводите, да оцелее, буквално да оцелее и ментално, и да съхрани себе си, но и да научи повече за себе си. За себе си всякакви неща. Обожавам тази книга и съм влюбена вече в Катрин Сентър. Следващата книга, която прочетох, е книга, която страшно много ми хареса и не очаквах... Бях чувала само страхотни неща за тази книга, но не очаквах толкова много да ми хареса. Веднага, когато я приключих, я препоръчах на моята най-добра приятелка. Тя веднага отиде и си я купи и веднага седна да я чете, веднага я прочете и тя се влюби. Имате 2 препоръки за тази книга. Тоест, това е новата къща на Тес Стимсън. Имаме
психопатска история. Пише 3 двойки, 2 къщи, 1 дом, за който да умреш. Всъщност се оказа, че една двойка е влюбена в една къща и иска да я купи. Но за да я купи, трябва да продаде и своята къща. Някаква друга двойка също пък харесва тяхната къща. Та става един такъв кръговрат на няколко двойки, общуват едни с други, но всъщност се оказват много по-трудни се оказват нещата, много по-психопатски, много по-потенциално смъртоносни и беше си първо супер бързо се чете. Книга, която съм прочела за ден и половина, може би, за един ден, не помня, но е книга, която не ме заболя главата да я чета. Колкото и да бях прочела горе-долу цяла книга за един ден, не ме заболя главата, тъй като много лесно се чете. Имаше неща, които много ме бяха прекалено много за моята душа, тъй като съм много кекава, но ги оценявам и много ми хареса. Имаме още в началото мистерия, не знаеш кой говори, през различни гледни точки се развива действието и накрая все пак имах изненада, колкото и да попознах какво се случва към края вече. Честно казвам, тъй като имах много теории, но към края усетих какво се случва. Но пак имах някакви изненади. Не знам, един от най-добрите трилъри, които съм чела. Препоръчвам жестоко. И колко съм дала? 4,75 може би. 4,5 или 4,75, не знам. 4,75 по-скоро. Следващата книга, която прочетох, това е Детайлите на Ия Йенберг и това е книга, която е съвременна проза, да го кажем като жанр, примерно. И той се състои от 4 части. Имаме главната героиня, която е болна, може би малко така е втрескава, температура и си спомня за различни хора, които е срещала през своя живот и за детайлите около тях, за отношенията и с тях, за това, което тя е наблюдавала в тях и реално всъщност какво те прави човек и ти изгражда като личност и как отношенията ти, приятелствата ти, любовта ти с други хора ти влияят, как някои техни детайли ти се отразяват и ги помниш повече, отколкото да речем общата картина, а тези детайли. Беше много хубава книга, дала съм и 4,25 всъщност, тъй като третия разказ, третата случка, третия човек, за който става дума, беше малко но всичко друго много ми хареса и много лесно се чете, много леко, но те вкарва в много размисли, така че съм много доволна от тази книга всъщност. Предпоследната книга, която прочетох това се случи през едно лято на Теса Бейли. Това е по-скоро ромком, да го наречем. Имаме една мацка, която се изявява по-скоро като инфлуенсър, нещо. Богато момиче, което ходи по партита. И това е общо взето живота. Живота е в LA, но много плесква нещата и доведения и баща я праща, заточва я за 2-3 месеца в нейното родно градче, което е едно малко рибарско градче, там малко да се осъзнае, да почне да се справя сама, тъй като в някакъв момент няма да има от него пари, които той да я осигурява и малко да стъпи на земята и стига летяла в облаците и се занимава с тъпотии. И тя отива там със своята сестра и всъщност се среща с нашия главен герой, който е капитана на градчето или просто е капитан на един от корабите, рибар и е естествено начумерен. Отначало изобщо не му харесва, като я вижда тази префарцунена кокона, но така се случва, че се случват срещите между тях, сблъсъка между тях. Имам отначало, да речем, сблъсък на характери, но в някакъв момент започват да си общуват, да се залюбват, да се случват нещата и така беше много бързо тръгна, много любопитно ми тръгна тази книга. Смях се гласно, очаквах да се смея с гласно някои от репликите, които си разменяха. Беше ми много приятно, много приповдигнато настроение ми носеше, нямах търпение да седна да си я чета, докато не стигнахме вече към края на книгата, в която някакси не усетих логично да се развиват нещата, логично да се развиват интригите и драмите и проблемите. И някакси края на тази книга ми развали удоволствието от началото на книгата. Тоест от две трети от книгата обожавах тази книга, последната една трета не ми хареса. Затова съм ми дала 3,75. Като цяло препоръчвам тази книга, тъй като е приятно, лятно, ромком, неангажиращо, четиво, няма претенции. Естествено, трябва малко така, може би, да изключите възприятията си за реалистичност. Все пак имаме любовен роман и то такъв любовен роман. Приятно е,
Хареса ми. Има секси сцени, между другото, но според мен в някакъв момент прекалиха с тях, вместо да се задълбочим в тяхните отношения и опознаване, имахме само шляп-шляп. Някакво прекалено беше и това не ми хареса също. Но средна работа, препоръчвам я, но не ми е най-любимото. И последната книга, която прочетох, е книга, която съм една от последните в България, сигурно, която не беше чела тази книга. И това е Тайните убежища на Жером Обри. И е книга, която знам, че масово е страшно харесвана, обожавана, на всички им гръмва мозъци от книгата. И аз се радвам за хората. На мен хареса ми, оценявам я, хубава книга, препоръчвам я, но не можа да ми гръмне мозъкът, тъй като през повечето време имах теории, усещах на къде отиват нещата и какво се случва, може би не в конкретност и детайли, но на края на книгата не можах да бъда изненадана, като цяло почти нищо не ме изненада. Единственото, което ме изненада е свързано тук с един часовник, ама това ме изненада чак накрая, тъй като в началото не ме изненада, когато имахме случки около него. Да, за жалост не ми гръмна мозъка. Хареса ми, приятно беше. Началото е малко тегаво и мудно, първата част на книгата, но от втора част нататък съвсем друга книга се случва, съвсем друг екшън и е много интересно. Там страшно много се заребих по книгата. Много е хубава. Препоръчвам я на всеки, но при мен заради това как работи моят детективски мозък и не мога, трудно се изненадвам. И това е проблем. При трилърите особено. Дала съм и 4 звезди, като тук какво мога да кажа? За какво става дума? Много объркано, тъй като наистина е много объркано. Имаме главната героиня Сандрин, която бива помолена да отиде да вземе нещата на баба си, тук що починалата си баба, която е живяла цял живот на един остров. Но тя не познава баба си, тъй като баба и никога не е напускала този остров. И тя отива да и събере нещата, но още със самото тръгване, пътуването към острова, почва да се случват някакви странни неща, странни погледи. Там има само 5-6 човека, които не могат да напускат този остров, което е малко странно. Тя отива да събере нещата на баба си, някакви неща се случват и изведнъж сцената се събужда тичаща вече на континента, върнала се, но е в кръв, тича, бълнува, нещо се случва и някакви зловещи неща има. Преди това тя е разбрала какво се е случвало на този остров, някакви ужасяващи неща. Какво се е случило с децата от набързо затворения летен лагер през 1949 година, коя всъщност е била баба й. Около това започва да се върти историята, но прераства в толкова много неща, така че жестоко препоръчвам. И това са книгите, които прочетох през месец юни. Така, дойде време да ви разкажа и за книгите, които прочетох през месец юли. Така, книгите през месец юли са 5 на брой и направо започвам. Така, първата книга, която прочетох през месец юли, това всъщност е книгата за месец юни за книжния ми клуб Patreon и това е Аферата в Стайлс на Агата Кристи. Всъщност това не е първият ми сблъсък с Агата Кристи, но отдавна бях чела една нейна книга и сега просто решихме да пробваме в книжния ми клуб какво е Агата Кристи и така нататък. И всъщност това е първият роман на Агата Кристи, ако не се лъжа. И имаме как самия Пуаро е отишъл в някакво селце, градче в Англия. В тази книга всъщност имаме една богата възрастна дама, която бива откривана мъртва в леглото си, мисля, че мъртва. И не се знае точно какво е станало. И Еркюл Пуаро също е в това градче в този момент. Той познава, мисля, че сина на тази възрастна дама и синът го наема, за да му помогне да разгадаят какво се е случило, как е умряла, че може би не е смърт, а е естествена смърт, ами е убийство. И мърдър мистери. Доколкото разбрах, нататък нейните книги стават малко взима читателя със себе си, докато се откриват улики, докато Еркюл Пуаро забеляза някакви неща, може би сме през неговата гледна точка, тъй като тук не сме през гледната точка на Еркюл Пуаро. И това не ми хареса, тъй като от нищото той изкачаше с някакви неща, които той е бил отишъл някъде, е бил разбрал, ама така много лесно. Никакъв
нямаше логика, ти дори не можеш да разбереш какво се е случило. Поне аз не можах да разбера какво се е случило, тъй като много от уликите, много от нещата, които Еркюл Пуаро е видял, аз не съм ги видяла като читател и няма как да знам какво се случва и какво се е случило и какво ще се случи и така нататък. Това не ми хареса. Така малко, нали, една идея по-бавен е начин на писане, макар че към средата на книгата така става още по-интересно, но към края тотално ме изгуби тази книга и съм ми дала оценка 2, тъй като не. Много неща ме изнервиха в книгата. Може би ще дам отново шанс, тъй като, както ви казах, разбрах, че в следващите книги би трябвало да сме през неговата гледна точка и е малко по-така адекватно за читателя, но не знам кога ще бъде това, но тази книга не ми хареса. Това си говорихме с моите пейтриани, докато обсъждахме книгата, че може би Агата Кристи, ако не се хареса на някой по-възрастен човек, ако той тепърва започва да чете, може да не му хареса. Но ако започнеш тази книга като тинейджър и тази автор като тинейджър, има шанс така да ти е интересно, да ги изяждаш книгите. Така че по-скоро е добре тези книги да се започнат като тинейджър. Така си мисля, защото вече ако си по-възрастен и си минал през други по-съвременни трилъри, криминални книги и така нататък, може би ще имаш малко по-трудно свързване с тези книги. Да. Следващата книга, която прочетох, си я бях взела от библиотеката, така че я нямам. И това е Безупречен на Елси Силвър. Това е един каубойски любовен роман в малко градче, в което имаме каубой, супер добър каубой, известен каубой, който нещо прави бели, прави глупости, имиджа му се нарушава и неговия агент наема, изпраща дъщеря си, която също работи във фирмата, да го наблюдава и да се опита да му изчисти имиджа и малко като бавачка да не му позволява да прави повече глупости и тя отива да живее в неговото ранчо, заедно с неговото семейство. И отначало и двамата не се харесват, имат някакъв сблъсък на характери, но там, разбира се, започват нещата. И аз имах много големи очаквания като цяло за Елси Силвър. Тази книга имах своите негативни настройки към нея, тъй като все пак става дума за ездач на бикове, пък аз тези неща изобщо не ги одобрявам. И се оказа, че в тази книга доста се набляга на това и доста има сцени, в които той е на терена на състезания. Аз не знаех, че чак такива неща ще имаме. Знаех, че ще се засяга тази тема, но си го представях по малко по-друг начин. И си представях, че ще имаме повече случаи, в които той може би се замесва или някакви случаи, които са пред общността, пред публиката. Но повечето отношения между тях, които виждаме, са по-скоро вкъщи. Не, че е лошо. И, нали, докато четеш книгата, разбираш защо няма какво толкова тя да го спасява, може би. Няма толкова много сцени, които да бъдат направени, нали, написани. Но пак беше малко разочарование. И в един момент, като се почнаха интимните сцени, то не се спря. И някакси предобрена работа. Така че тази книга ми е малко и прекалено дълга ми дойде, прекалено разтегната. Все пак ще дам поне още един шанс на нейните книги, но до тук мисля, че дадох около 3 звезди. Мисля, че 3 звезди дадох. Да, разочароваме, честно казано. Хем беше приятна, увлекателна, бързо се чете, но в някакъв момент много неща започнаха да ме дразнят. Но със сигурност я препоръчвам тази книга. Пробвайте я, вижте за себе си. Може да ви хареса, но много хора се хареса тази авторка. Разбирам защо, но при мен поне този първи сблъсък не беше толкова успешен. Следващата книга, която прочетох, е Моя мрачна Ванеса, което също е книга, която си взех от библиотеката. И тази книга, грубо казано, става дума за една педофилска история за един учител, който има връзка със своята ученичка в училище. И всъщност проследяваме как се случили нещата между тях, как се е зародила тази връзка, какво се е случило по време на тази връзка. И проследяваме около 17 години някъде толкова години по-късно, когато тя вече, нали, е пораснала и така нататък, голяма жена, но изведнъж избухва скандал, че той продължава да има връзки с ученички и виждаме в сегашно време как се развива целият скандал, в минало време как изобщо е започнала пък нейната връзка и в сегашно време тя как реагира. Как се справя с това? Как е настроен мозъка? Какво се върти в нейната глава? Дали се смята за жертва? Дали смята, че тя също е искала тази връзка? Дали смята, че това е било любов? И дали го защитава, дали не го защитава? Всякакви такива неща. Много, много добра книга. Много добре написана. По никакъв начин не е романтизирана. Много е сурова, директна. Не е толкова графична. Макар че се описват сцени, графично да кажем, но по един просто по суров начин. Без
без залагалки, без да ги увърташ, без увъртания. Точно така, без увъртания. И те просто са, така се случват нещата. Хем не кой знае какво, като сцени, хем за първи път аз. Когато стане дума за такава тема, по измислен начин, написан дали ще е филм, дали ще е сериал, дали ще е книга, ми се повръщаше, докато четях някои сцени. Просто ми се повръщаше. Реално не бяха нищо кой знае какво, но така ги беше написала. Такива думи, толкова просто, толкова наистина просто, че си се сгърчва всичко. Не знам, страхотна книга, препоръчвам я. Наистина мисля, че е важна книга. Определено е важна книга. 4 звезди мисля, че й дадох, ако не се лъжа. Предпоследната книга, която прочетох, това е "Заключи всички врати" на Райли Сейгър. Като това е един трилър, това е първият ми сблъсък с Райли Сейгър и имаме една мацка, която е така, закъсала го е за пари, за всичко го е закъсала и си намира работа в една богаташка сграда в Ню Йорк, в която тя трябва да наблюдава, да наглежда един от апартаментите, който е празен и тя трябва да се пренесе да живее там и да го наглежда. И в сградата се оказва, че има и други хора, които по същия начин наглеждат празни апартаменти и им се плаща за това. И нали, малко е странно, но тя е толкова закъсала за пари, а тук парите са много добри, че тя се съгласява. И изведнъж обаче тя се запознава с другите хора, които също наблюдават апартаменти. Изведнъж едната девойка изчезва по много странен начин. Тя започва така да разследва, да се опита да разбере какво се е случило. Там се завърта историята, оттам почваш да разбираш каква е историята около тази сграда, около всички богаташи, които живеят там. Та имам един малко така, може би съспенс, не съм сигурна, така малко зловещо да речем. На мен не ми беше зловещо. Аз съм много страхлива, но на мен не ми беше зловещо, но имаше така атмосфера. И така, завъртат се нещата. За жалост не можах да бъда изненадана, разбрах какво се случва, но това не ми попречи да ми е супер приятно и супер бързо да се чете. Малко ми е тип като мъжки еквивалент на Фрида Макфадън. Ако не харесате Фрида Макфадън, не четете Райли Сейгър. Поне така го усещам, че няма да ви допадне. Но някакси е супер бързо го четеш, супер бързо поемаш историята и сега ще мен не кой знае какво, не било тотално fun times. Просто fun times. И тук съм дала 4 звезди, просто защото беше fun times. Много ми беше увлекателно и много ми беше готино да чета тази книга. И последната книга, която прочетох през месец юли, това е "Божествени съперници" на Ребека Рос. Имам отделно видео за тази книга, отделен влог тук в YouTube. Може да погледнете, ако искате. Reading влог е. Тук имаме нашите главни герои. Между другото и през двете гледни точки се разказва историята, което се оказа много готино, много ми хареса, не очаквах, не знаех, че ще имаме и неговата гледна точка, мислех, че ще имаме само нейната, но се оказа, че и двете гледни точки имаме и това беше супер забавно, супер готино, супер много допринесе за историята според мен. Историята е малко по-young adult, не е толкова пораснало фентази, малко една идея по-тинейджърско, не баш, но една идея. Така че имайте това предвид. И имаме главната героиня, която е нещо като стажант, да речем, в един вестник. И той също е там стажант и двамата се борят за една позиция. След някакво време, когато достатъчно са се доказали, един от тях ще получи рубрика, която да списва в този вестник вече официално и ще бъде така официално нает на работа. И двамата са съперници там. И много ми харесва тази идея за съперниците. Не знам дали съм попадала до сега на такъв тип история лично аз, но се оказа, че много ми харесва. Братът на нашата главна героиня е на война, той е обещал да й пише, но не й пише и тя постоянно му пише писма, които мушка под гардероба и те изчезват, но не получава отговор, но тя не спира да пише тези писма. Изведнъж се оказва, че нейните писма пристигат при нейния съперник и един ден той отговаря и започват така да си комуникират, но така, има някакви мистерии, които няма да казвам тук, защото ще бъдат спойлери. В крайна сметка се налага и двамата да заминат на фронта, тъй като, както казах, брати е на война
и там се случват разни неща. Аз не очаквах, че ще имаме чак такива сцени от фронта, които не са. В други книги могат да бъдат много по-тежки, много по-задълбочени, но и тук не бяха толкова леки, поне според мен. И ми дойде в повече. Имаме на фронта неща, имаме всъщност войната защо се води. Божества се бият и хората се бият за тези божества. Нали? Всеки е от взема различна страна и всъщност това е по-така фентези елемента, но той в момента е толкова далечен. Според мен втората книга ще бъде много по-застъпен божествената част. Другото е цялата работа около писмата, магията и тук трябва някаква магия из живота им, но не е толкова застъпен, така че това е доста beginner-friendly за хора, които до сега не са чели фентазия, искат да четат и да започнат, както и за хора, които не си падат по фентазито. Според мен пак е подходяща книга, тъй като не е чак толкова фентази. Да, 5 звезди дадох, страхотно удоволствие беше да чета тази книга, страхотно приключение. Самото четене беше толкова готино, че не исках да свършва. Просто не исках да приключва тази книга, макар че беше доста по-тегава, на моменти депресираща, отколкото очаквах, но толкова леко и приятно и красиво. Много красиво написана, че бях обсебена на тази книга и горе-долу за 2 дена я приключих. Да, Божествени съперници, 5 звезди. И това са книгите, които прочетох през юли месец. Да. Така, дойде време да ви разкажа и за книгите, които прочетох през август месец, а през август съм прочела 6 книги. Първото нещо, което прочетох е Терапията на Себастиан Фицек, на което съм дала оценка 4 и това беше част от книжния ми трилър клуб в Patreon. Четохме тази книга и я четохме в колаборация с книжния клуб на Краси в неговия Patreon. Ще оставя линкове долу в описанието към всичко. Първо беше много интересна дискусия, тъй като бяхме страшно много хора и беше толкова интересно да изслушаш всички гледни точки. Замислих се за неща, за които се бях замисляла. На моменти може би си променях мнението. Да беше много интересно да чуеш 20 човека какво имат да кажат за една и съща книга. Много готино, много ми хареса. Самата книга имаме главния герой, който в принцип е психиатър, психотерапевт, нещо този род, но дъщеря му е болна и той от много време я кара по лекари, болници, изследвания и така нататък, но изведнъж докато я чака пред кабинета на алерголога, изведнъж се оказа, че тя е изчезнала, никой не е видял какво се е случило и така се минава близо 1 година, мисля, че откакто тя, или 1-2 години, откакто тя е изчезнала. Той продължава да се опитва да я търси, но не я намира и тотално вече се изтормозил човека и отива на един остров, където има семейна къща, вила, където малко да си прочисти мислите, има някакви неща да върши, ако не се лъжа, но просто трябва да си прочисти мислите и отива на този остров и знаеш, там се появява на вратата му някаква жена, която пише книги, обаче докато пише тези книги, изведнъж нещата, които тя пише, се случват или нещо от този род. И изведнъж се оказва, че тя е писала за неговата дъщеря, може би, и той започва да я слуша, защото това може да е, не се знае, може да е ключа към разкриването на истината, това къде е дъщеря, но само, че много странни неща се случват около тази жена. Много така странни неща започват да се случват на острова и така, имаме една луда история. Не бих казала точно трилър. Може трилър, не знам как да кажа. Да, нали? Тази книга не знам дали я чете, май тази точно не я чете. Да, много ми хареса книгата, беше много интересна, много завъртяна. Отново така нацелих някакви неща, разгадах, но това не ми попречи да се насладя на книгата и мисля, че е един доста як трилър, ако искате да четете нещо по-завъртяно, нещо малко по-различно, малко по-разчупено, то жестоко препоръчвам тази книга и от слънцето не се вижда. Следващата книга, която прочетох, е книга, за която съм чувала отново в чуждестранния BookTube за тази поредица, тъй като е поредица и всички много прикладат по нея, най-вече защото е просто fun times, лесна, много бързо се чете, може да разпуснеш, ако си в четяща дупка, може да прочетеш и реших, че и аз искам да видя за какво става дума и за сега мисля, че на български имаме само първата част и това е Надарените на Дженифър Лин Барнс. Тя всъщност е автора на Игри на наследство, поредицата, ако се сещате. Аз съм чела първата книга и ми беше страшно интересна. Та реших да започна с тази поредица, която всъщност е писана преди Игри на наследство. Имаме
Първо да кажа, да, дала съм оценка 3. Малко ми беше разочароващо. Беше окей, но не ме хвана толкова. На моменти ми беше скучно, на моменти някакси начин на написане, мисля, че не ми хареса. Аз знам, че книгата се води 13+, макар че да, защо не? На моменти споменават някакви неща, има малко по-графични неща, тъй като имам един сериен убиец. Кофти, ама защо пък 13 годишните вече може би са достатъчно големи за малко кръвища. Не знам. Но беше ми малко средна работа. Не се изкефих на 100%. Ще видя втората част за какво става дума, какво ще се разглежда в нея и ако ми привлече вниманието, ще продължа поредицата, но има и шанс да не я продължа. Какво става дума тук? Имаме една група тинейджери, бих казала, които се оказва, че имат таланти, разнородни таланти. Главната ни героиня има таланта така да разчита, може би, езика на тялото. Мисля, че като езика на тялото беше. Да, тя разчита хората, просто разчита хората и това е талант, то е вродено. Гордо, може да се научиш до някъде да развиваш тези неща сам, без да имаш талант, но когато имаш и таланта, е много по-лесно и я взимат за нещо като профайлър от ФБР, я рекрутват, за да може тя да им помагате да я обучат и тя да им помага в разни, може би, неразречени случаи. Ето в момента издирва някакъв сериен убиец и тя започва да живее вкъща с още няколко такива тинейджера, които имат различни таланти и почваме да проживяваме историята с тези убийства и така нататък. Отделно някакви лични истории и да, но не беше толкова готина, колкото очаквах, честно казвам. Следващата книга, която прочетох, беше реално малко така за Fun Times и да видя дали си струва, даже ако не се лъжа, направих видео в Patreon, в който точно идеята ми беше дали си струва тази част, дали си струва изобщо тази книга да има продължения. И това е Тайната на прислужницата на Фрида Макфадън. Първата книга е Прислужницата, която аз много харесах, като много хора може да сметнат за бакучав трилър, но ме беше страшно забавно да го чета и съм дала 5 звезди. На тази съм дала 3 звезди, ако не се лъжа. Даже между 2,75 и 3, по-скоро 2,75, защото беше увлекателно, бързо върви историята, така интересно ти е, но следващия момент е за мен тотално безмислено да съществуват тези продължения. Не знам. Нещо тук някак си не беше измислена някаква нова история, по която да върви нашата прислужница. Не мога да ви кажа сега за какво става дума точно, защото пък може да има някакъв спойлер за предишната книга, но начинът на писане е доста по-лошо, отколкото в първата книга. Много елементарен, много недоизградени персонажи, според мен, много повторения, които да, на моменти може би трябва да се повтарят някакви неща, но в един момент трябва да има граница ти вече, като читател си разбрал идеята зад нещата и за тези повторения, но много се повтарях едни и същи разсъждения, буквално едни и същи разсъждения в вътрешния монолог на главната героиня. Много някакси не ми хареса как е написана книгата, макар и да е увлекателно написана, в следващия момент не е много хубаво написана. Имаше персонаж, който не беше според мен добре изграден, но беше добре изградена историята и мотивите. Не можах много да повярвам на мотивите, честно казано, по това, което е описано, така смятам. И това малко ме разочарова, но в крайна сметка беше любопитно, беше интересно и може би малко се изненадах от някои неща. Даже вече не помня точно какви са ми мислите и колко съм била изненадана и колко не съм била изненадана. Но мисля, че имах изненади все пак. И да, но Fun Times е, но можем да минем и без нея, честно казано. Следващата книга, която прочетох е всъщност детска енциклопедия горе-долу и това е Тайните на птиците. Ох, мале, това слънце. Така, Тайните на птиците, което е една поредица от различни енциклопедии. Хайде, Лато, хайде, да, не се разстройвай. Имаме поредица от различни неща. Имаме за дърветата, за пчелите, за океаните. И готиното на тази енциклопедия, която е с рисувани неща, разказва точно за живота на птиците, за различни неща. Какви видове птици има, какви видове домове, хищници, пък не хищници, през различните сезони, как някои отиват на юг през зимата и така нататък. Всякакви неща свързани с живота, за клюновете, различните клюнове, как по клюна горе-долу може би можеш да разбереш коя птица с какво се храни, как са специално създадени от природата за това как се хранят, с какво се хранят, за да им бъде възможно най-лесно да си взимат храната или да я чупат или каквото и да е. И отделно, че имаме чисто енциклопедичната част, която обаче е много готина и имаме и различни факти, дадени тук там с разни цифри, с разни статистики, което е супер яко, но имаме около 4 различни
приказки, митове, легенди от различни народите. Имаме и малко по-художествена част в тази енциклопедия и е супер интересно и всъщност, ако не се лъжа, наскоро в един епизод на Сни богат знаех отговора и то заради тази книга, което беше супер яко. Много съм доволна, много ми хареса тази енциклопедия и със сигурност искам да пробвам да прочета за дърветата. Хареса ми как е подходено. Тук самата енциклопедия е разказана през погледа на един бързолет. Тоест той разказва за живота на птиците и това е супер готин детайл. Това жестоко препоръчвам и за малките. Но и ако сте големи, може да научите между другото много неща от тази енциклопедия и 5 звезди. Следващата книга, която прочетох, е още една книга на Елин Хилдебранд и това е Златното момиче. Леле, трябва по-бързо да говоря, защото това слънце скоро ще нападне лицето ми. Така, Златното момиче, дала съм 4,75, ако не се лъжа. Точно така, 4,75. И все още се чуда дали да ни дам 5 звезди, но за сега я оставяме на 4,75. Очаквах тази книга да ми хареса, разбира се, но не очаквах толкова много да се влюбя в нея, толкова да я приема на сърце и толкова да заобичам героите. Имаме главната ни героиня, тъй като тази книга за пореден път, както при всяка друга книга на Елин Хилдебранд, се разглежда през поне 7-8 гледни точки, което обаче при нея винаги работи. Не се объркваш, напротив, толкова добре се навързва историята, толкова е интересно, толкова е точно дързост и красота. Не знам, това наскоро мен го бях казвала и за друга книга. Или може би за тази книга. Може би за тази книга. В влога ми. Да, може би тогава съм го казала. Но не защото е като дързост и красота, а просто една семейна сага и не само семейна, през толкова гледни точки, толкова драми се случват, но тебе не ти е някакво тегаво, докато четеш за тези драми, по-скоро ти е интересно, забавно е, гаделичката отвътре и това е супер готиното на Елин Хилдебранд и наистина е кралицата на летните романи, тъй като хем може да задълбае в някакви теми, може така да се разстроиш, но следващия мен всичко е чака-рака. Уж главната ни героиня, Виви, тя умира. Още в там първата глава на книгата тя умира, бива блъсната от кола и обаче шофьора избягва и не се знае кой я убил. Веднага бива взета от нейния ангел-хранител, примерно, и така се случва, че нейния ангел-хранител й дава 3 месеца до края на лятото тя да седи в малко така между живота и смъртта и рая и така нататък, за да наблюдава живота на своите любими хора и дават право на 3 побутвания, които може да използва, за да помогне, да речем, нейните деца. Тя има 3 деца. Ако види, че нещо се случва, тръгват по някакъв лош път или нещо може да им се случи, тя така да побутне малко живота и нишката на техния живот, за да ги вкара в правия път, примерно, или да им помогне и така нататък. Да проследяваме всъщност нейните деца, 3 деца, как се справят с загубата, с скръпта, с тъгата по майка им. Бившия мъж, настоящия и приятел, приятелката на бившия мъж, изобщо целият Нантакет, тъй като на остров Нантакет се развива действието. Всеки има какво да разкаже, каква гледна точка да направи, включително и шерифа на полицията и шериф, може би шефа на полицията, тъй като все пак имаме разследване на убийство. Хем имаме мистерията около убийството. Хем имаме всъщност навързването на живота на главната героиня, живота на всеки един, преди, сега. Много е яко, много е голямо всичко, но е толкова интересно и толкова необъркващо. Да, за пореден път си доказвам, че Елин Хилдебранд е авторка за мен и страшно много ме забавлява, страшно много ме разпуска, макар че тази книга беше най-тежката, която съм чела, тъй като все пак имаме справяне с загуба на родител, имаме скръб, показват се тези сцени. Те е малко по-тегава на моменти, но в един момент става по-леко, има чувство за хумор. И да, харесва ми този свръхестествен елемент, че тя наблюдава, има си ангел-хранител и така нататък. Много ме кефи това. И последната книга, която прочетох, е Мери Джейн на Джесика Ханя Буал. Дала съм ми оценка 4,5 и тази книга страшно много ме изненада. Хареса ми повече, отколкото очаквах. Бях чувала за нея отново в чуждестранния BookTube, тъй като горе-долу никой не съм срещала да говори за тази книга в българското книжно пространство. Може просто да не съм видяла. Може да има хора, които са говорили, но аз не съм видяла. Но знам за нея отново, нали, пак казвам, от чуждестранния BookTube и че е една лятна, готина книга, действието се развива през 70-те години, но за мен горе-долу няма нищо общо с Дейзи Джонс and the Six, тъй като често бива предлагано за феновете на Дейзи Джонс and the Six на Тейлор Дженкинс Рид. Пък аз не смятам, освен че
днес се развива по едно и също време. Тук имаме малко музика засегната, но според мен музиката, колкото и да се опитва да бъде персонаж, по-главен персонаж в тази книга, за мен толкова тя не е толкова главен и важен персонаж. Други неща са важните. Имаме Мери Джейн, която през лятото отива да бъде бавачка на едно дете в едно семейство. Нейните родители са на Мери Джейн са доста консервативни, но се оказва, че тя е намерила тази работа в семейство, което са хипари. Нейното семейство не знае, че другото семейство са хипари, иначе никога няма да й позволят да бъде там да се грижи за тяхното дете. И всъщност виждаме през този летен период, през тази нейна лятна ваканция, тя как, тъй като тя е на 14 години, как вижда нови неща, нови гледни точки, как започва да опознава себе си, да опознава живота, да опознава многоцветието на живота и да си прави равносметките за това, коя е тя, какво й харесва, какво не й харесва, кое е важно, да оценява някои неща в нейното семейство, да не толкова вече да не оценява някои неща в нейното семейство, да оценява неща в другото семейство, да вижда грешките в другото семейство и всякакви такива неща се завъртат. Имаме няколко персонажа, имаме няколко така известни личности, които отсядат в къщата, в която тя трябва да бъде бавачката и там се завъртат разни неща. И за мен тази книга беше толкова готина, толкова през един невинен поглед разгледана всички теми, които се засягат, тъй като е много лека, много свежа, страшно свежа книга. Засягат се теми, свързани с социални проблеми и политика, но по един толкова наистина невинен и с хумор начин, че според мен не може да издразни, дори за хора, които не искат да четат за такива неща в книгите. Много, много готино е подходено. Смяла съм се, чела съм някои параграфи, пасажи, както се казва на моят приятел, тъй като толкова много съм се забавлявала на тях, че да, имаше едно нещо свързано с Исус Христос, което много, много на място, много логично, като шегичка пуснато, но много логично, много ми хареса. Та е книга, която със сигурност препоръчвам, ако искате едно свежо, лятно, готино четиво. И това са книгите, които прочетох през август. Бих казала, че е доста добър месец от една страна, от друга единствената ми 5-звездна книга е енциклопедията, макар че страшно много съм влюбена в Златното момиче и в Мери Джейн, така че смятам, че ми е успешно всичко. Смятам, че и като цяло лятото беше доста успешно към четене. Тук там е по някое разочарование, тук там е по някоя средна книга, но като цяло доста добри книги прочетох. И това, което съм си извадила като статистика е, че за тези 3 месеца съм прочела 18 книги. Браво, Цвети! И имаме 3 любовни книги, 8 трилъра, 1 фентази, 5 проза съвременно да го кажем и една детска книга, като малко са на някои книги малко трудно може да определиш какъв е точно жанра, но горе-долу генерално съм ги определяла и съм ги слагала по категории. Мисля, че доста добре се случиха нещата през тези 3 месеца, макар че имам само, да речем, 2 пълни 5-звездни книги. Имам доста 4,75 и такива, които се чудят дали да не закръгля към 5. И да, надявам се видеото да ви било интересно. И ако ви било интересно, може да го харесате, може да се абонирате за канала ми. И може да разгледате моя Patreon, ако искате допълнително съдържание от мен. Винаги има линк долу в описанието. Имам книжен трилър клуб, в който всеки месец се събираме онлайн, за да обсъждаме книгите ни на месеца. И така, до следващия път. Чао!